Само ден след пълното затваряне на участъка Мездра Люти до Новачене все още липсват указателни табели за обходните маршрути и шофьорите не спират да се объркват. А там, където има табели, се нарушават от тежкотоварните камиони, за да спестят от пътя. Едни от най-потърпевшите са жителите на село Горна Кремена. Страшна скорост, никакви ограничения, нито пешеходни пътеки, нито маркировка, нито нищо. Ако той излезне без аз да го видя, как ще спре този голям тир? Няма спиране. После кой ще е виновен? Ще предприема мерки от утре други ден, да звъна вече всеки ден на 112, да пращат патрули. В една нормална държава хората си извеждат трафика из селата, ние ги вкарваме в селата. А от силните вибрации на тежките камиони започват да се рушат и къщите. Мен лепежа ми падна, от терасата ми падна. С една пенсия не мога да си направя ремонт. Молиме институциите да се заемат и да се направи нещо за това село. Затварянето на участъка Мездра Люти до Новачене е единственият вариант, за да се доизгради скоростният път Видин-Ботевград, според регионалния министър Виолета Коритарова, която инспектира как вървят ремонтните дейности по трасето заедно с служебния премиер Димитър Главчев. Няма как да осигуриме пътна безопасност и на пътуващите, и безопасност на строителните работници. За да може строителя да изпълни своя ангажимент до края на настоящата година, ние трябва да му осигуриме наистина спокойна работа и възможност за обезопасяване. Едното платно вече от едната страна е готово, почват след това и второто. Призовавам всички да стиснем зъби, извинявам се за израза. И да потърпим, за да може да се случи нещо хубаво, което е чакано от доста време. А от строителната фирма са уверили, че трасето ще бъде готово до края на тази година.